Здравейте, уважаеми зрители! От предния път почнахме да се занимаваме, нали, с туризма, с това какво виждате вие като положително, като отрицателно в него. И почнахме да бистрим сега защо нещата са така и какво трябва да се направи. Дискусията беше интересна. Днеска ще я продължим. Така, и да не губим време. Двете стандартни съобщения набързо и да почнем. Първото съобщение е за новите зрители. Уважаеми нови зрители, добре дошли сега тук. Вече в този канал се следи световното първенство, има прогноза на Витанов за линиите. Ги ще гледаме какво стане с линиите. Сега каналът е свободен. Тук няма абонамент платен, няма платено често, няма Patreon. Така че нарочно се държи така, за да може като излезе някое ново видео, да го видите без проблеми. Най-добре се абонирайте, те видеята излизат, правят се много рано сутринта, излизат към 7:30, след което аз отивам да си върша другата работа, включително и в събота и в неделя, че тогава работа пак има. Така че абонирайте се и ще го гледате. Може да задавате въпроси, както виждате или не виждате и ще видите. Сега доста хора задават въпроси и си ги обсъждаме. Ето днеска, например, новите зрители, ще видите, те са ми задали хората въпроси за българския туризъм. Аз като съветник в Министерството проучвам и си говорим кое как е. Сигурно, като чуват хората какво ще си говорим, ще ми дадат още акъл. И по този начин аз по-добре се ориентирам и ще видя къде са болните точки и ще видим какво може да се направи. Вече почнали сме да правим нещо в Министерството на туризма, обаче то са такива авгиеви обори, че човек седи и се чуди откъде да почне. Добре, хубаво. Това беше първото. Сега тази откритост на канала, комуникации свободни, безплатни са и благодарение на тези хора, които го подпомагат чрез опцията Супертенкс. Единственият начин. Друг начин няма да го подпомогнете. Може да видите в менюто, че друг начин няма. Много ви благодаря, защото по този начин вие вие подпомагате това, нали, не е изкривена информация, анализи на основата на нея, да достигат до хората, които смятат тази работа за полезна. Тъй, че правим канала заедно с вас, които подпомагат с опцията Супертенкс. Благодаря ви, да сте живи и здрави. Така, сега да почнем по същество, по същество, нали, първо трябва да си пинем антипереможното хапче. Имаме 30-дневен курс, сега сме ден 6, ще пиеме хапче номер 6, обаче за да видим сега ще го пием или няма ли го пием, то трябва да видим сега предписанията изпълняват ли са. То какви бяха предписанията? Първо предписание, изолирахме ли Крим? То месеца май до края на юни ще бъде. Месеца свърши. Изолирахме го? Не. А да не би да го превзехме? Превзехме ли Крим? Не. Нима спряхме настъплението на руската армия към Красния лиман? Не. Ами към Константиновка и там не. Значи всичките предпоставки за да се вземе антипереможното хапче днеска са налични. Тъй, че взимайте антипереможното хапче. Сега и тук се появиха и някакви такива усложняващи ситуацията обстоятелства. Демек, появиха са нови данни за украинските загуби и то, забележете, български сайт, който не е така твърде благосклонно настроен към руската армия. Така че сега там има един юнак, дето се опитва горкия всеки ден да ме направи, че да ме изкара, че прави руска пропаганда. Айди сега, юначе, дето много знаеш, намери сега къде в български сайт, нали, има статия аналитична от украински такива и западни аналитици и накрая съвсем пише, знаеш какво пише накрая? Че нали, коментира със сирски как води войната и т.н. И накрая пише, че убитите и безследно изчезналите украинци в тази война вече са 2 милиона. 2 милиона. Даже в българските сайтове, юнака не мога го намерим. Ето, намери го сега в българския сайт, пиши го 2 милиона. Съвсем накрая там на статия ще виж 2 милиона. И пак ти казвам, нали, статията е напечатана в сайт, който не мога да видиш, че така много обича Русия. Тъй, сега, какво казаше Витанов
за украинските загуби. Че те винаги са по-големи от тези, които ви казва Витанов. Ето сега, там в статията пише 2 милиона. Намери, прочети. И млакни! Да разправяш, нали, защото като слушаш мри и перемоги, че били колко? 50 хиляди. Стати така 2 милиона. 40 пъти повече. 40 пъти повече. И има и на ум, че като свърши войната, тия числа се оказват още по-големи. То се вижда. 2 милиона убити и безследни изчезнали. Чакай, а ранените колко са? Поне още толкова. Разни други дето ми разправят, ама украинските войници, те имало много от тях и тъй. Къде има много, бе? Те свършат, те не могат да си попълнят Украина, не могат да си попълня армията, бе. Не гледате ли какво става по тия бусификации там? То ако имаше войници и доброволци, нямаше да има изобщо бусификации. В Русия има добро. Това е руската армия, която оперира в Украина, расте, украинската намалява. Тъй, че да свършим и тук. Пийте си хапчетата, антипереможното и днеска номер 6. След 30-дневния цикъл ще спрем и ще видим сега полезно ли е било, не е ли било полезно. За сега продължаваме. Така. Другото нещо, което е, значи, линейната прогноза вчера ви я направих за световното първенство. Нали, казах, 3 линии има. На първа линия са тези с така относително голяма вероятност да спечелят. На втора линия са такива, с които пак могат да спечелят, но с по-малка вероятност. А на трета линия са такива, които ще спечелят с малка вероятност. И като започнат елиминациите, тия 3 линии ще почнат да изчезват. Най-напред ще изчезне третата линия. Нали, след това и втората линия ще почне да изчезва, обаче понеже в първата линия има само 3 отбора, т.е. на полуфинала ще има там поне един от втора линия. Може и да са повече. Може да се получи така, че от първата линия тия трите да изчезнат и всички да са от втора линия. Тъй, че трябва да гледаме и първа линия и втора линия. И сега да ви припомня за тези, които не са слушали вчерашното, кои са на първа линия, кои са на втора линия. Първа линия Мексико, Франция, Аржентина. Разбира се, Франция, Аржентина. Така да кажем, сред фаворитите да спечелят Световната купа. На втора линия кои са? Бразилия, Южна Африка, Швейцария, Канада, Марокко, Австралия, Съединените щати, Германия, Нидерландия, Япония, Швеция, Белгия, Египет, Испания, Уругвай, Норвегия, Колумбия, Португалия. Виждате, на втора линия има също яки отбори. Бразилия, Германия, Нидерландия, Испания, Португалия, че и други има. И тук интерес ще стане. Поне един отбор от тези ще стигне до полуфинал. И третата вече линия, това са тези, които ще почнат да окапват още на 16 на финалите. Това са Южна Корея, Босна и Херцеговина, Шотландия, Кот д'Ивуар, Иран, Кабо Верде, Сенегал, Австрия, Алжир и Демократична република Конго. Сега, разбира се, и ти имат някакъв шанс да спечелят световната титла. Може даже да не окапят всичките на 16 на финалите, да речем. Сега Австрия изглежда, Алжир, те не са слаби отбори. Какви още? Сенегал. Те не са слаби отбори, могат да отидат на 8 на финал някой, но по принцип се очаква, че те от третата група ще изчезнат на повечето на 16 на финал. Ако някой се промъкне до 8 на финал, до там ще е и ще останат първа и втора линия и там вече ще гледаме какво ще става по 8 и четвърт финала. На полуфинала ще има поне един от втора линия. Като гледате какви отбори, може са повече. Там са Бразилия, Португалия, Нидерландия, Испания. Като нищо, може 2-3 отбора от втора линия. Пък от първа линия, да речем Мексико, да го отнесе някой на четвърт финала. И да се случи сега Германия и Франция, ако се срещнат, пък Германия да вземе да би. И тогава Франция, въпреки че на първа линия, ще изчезне, пък Германия, въпреки че на втора линия, ще продължи напред. Такива неща. Но, нали, чухте линиите сега. Аз тук ви ги обяснявам с много думички, с по-малко думички ще ги обяснявам всеки ден в Фейсбук канала и в Телеграм канала, но това са прогнози. Да видим сега какво ще стане, защото тая работа е експериментална, нали, за пръв път я правя. Не съм я отработил още, да видим сега. Това е, деца вика, малко по бейс. Слагаме някаква вероятност и после апдейтваме с течение на времето. Да видим сега дали това ще сработи.
дали световният шампион ще е някой от първа линия и някой от тия 4-5 дет ви ги казах от втора линия. Да гледаме. Така. Добре, караме нататък. Вчера ви отговорих на 22 въпроса, предимно свързани с туризма. Айде сега караме нататък. Още един проблем за туризма, свързаността. Тоест някои градове нямат действащ транспорт, нито автобуси, нито влакове. До Елена, например, прекрасна дестинация, архитектура, църкви, стенописи. Опитайте да стигнете до Елена директно от Сливен или който да е град, само през Велико Търново. То от Сливен се на друга страна на планината и това наистина сега е голям проблем, където много правителства са спали, бе, уважаеми приятели. Има 2-3 прохода, нали? Сега имаш един дет, ще копае 50 тунела там, или 5 ли, 50 ли бяха, нищо не изкопа. Дайте направим поне един тунел сега през тази стара планина. Да подобриме транспортните връзки, правилно? Да прекараме някоя магистрала, за да може да са наистина много хубав проблем. Много добре го описвате, уважаеми зрители, обаче това да ви кажа излиза, че то ще получи подкрепа от Министерството на туризма. Аз съм сигурен, защото ще разви планинския туризъм, обаче не е Министерството на туризма, Министерство, което е отговорно за тая работа. Това са Агенцията пътна инфраструктура и Министерството на транспорт. И с тях. Но мога да ви кажа, че ние при нас, Министерството на туризма, имаме специален съветник, който се занимава точно с това, с транспортната свързаност и много добре, че поставяте въпроса. Значи имаме човек, който работи по това и надяваме се да има и резултати. Само че аз пак ще ви кажа, нали? Знаете Димков кой е казал на оня, дето 37 години съм мъчил да се разболее, после отишъл и вика няма ли се оправи за 3 месеца. Няма стане за 3 месеца. 37 години си се старал да се докараш до това състояние, няма да се оправи за 3 месеца. Няколко години ще трябва. Така. Следващия въпрос. Най-грозното от българския туризъм са каменните джунгли от рода на Слънчев бряг, златни пясъци, Свети Константин и Елена и прочие подобни недомислици. При застрояването на морския бряг няма да привлече качествени туристи, които ще искат година след година посещават място, което им харесва за почивка. И аз така мисля, да. Заграбването на плажите ивици, застрояването им с шезлонги и чадъри на невъобразими цени е друго недомислие. Лъмтенето, слушайте какво казва човека, лъмтенето за максимална печалба при минимални разходи не води до никъде. Бе. И аз това казвам, бе, уважаеми приятели, ама тия неолибераличета, дето пазалят, максималната печалба при минимални разходи. Как да им го набиш това на главата? Трябва да ги биш с чука по главата. Да ги изправиш до трафопоста, да ги събираш по стадионите. Само по този начин иначе ще продължат това да си го пеят чак защото не им се плаща за тая, да дрънкат тия глупости. Категорично трябва да се прекрати презастрояването навсякъде и по морето. Трябва, нали? Обаче пак влизаме. Трябвато и да се направи. Трябвало и да се направи. Кой да го направи? Питам аз. Народа като спи и не подкрепя тия, дето тръгват да правят нещо. Сиди и чака те да се бият с тия, де се правят презастрояването и нататък, пък ако победят, да отиде народа и да си живе. Не става така, бе, уважаеми хора. Трябва и вие да участвате. Не може 3 човека да ви свършат работата срещу 10 000 хотелиер. Така. България има изключително... Има и минерални извори, древни, така има, но всички те трябва да се... Трябва да се използват. Трябва, разбира се, съгласни сме. Да се съхраняват за бъдещите поколения, а не да се разграбват и унищожават за едната печалба. Да, хубаво. Мъдро такова заключение. Напълно съм съгласен с това нещо. Трябва, обаче аз като човек практичен питам кой да го направи това. Не да употребя аз думата трябва. Трябва организация. Да се направи организация, трябва да се изгонят неолибералите, които са... Точно като тръгнеш да правиш организация, тя ще е иерархична, нали? Ще има някакви структури, които ще... И тогава те веднага ще скочат и ще почнат да се борят срещу тия структури. Там трябва, да кажа пак думата, трябва ти да се намешиш народе и да им видиш сметката на тия нещастници. Да се махнат оттам. И тогава ще видиш как нещата ще почнат да се оправят. Следващ въпрос. Кажете на министъра да обърнем внимание на развлеченията по морето. Слънчев бряг миналата година се случиха лоши неща. Какви се случиха лоши неща? Целият плаж е в пластмаса. Повече място само за пясък. Искате да кажете, че има някакви временни то какво е то, някакви временни простройки или как се наричаха тях,
На плажа няма място за... Така, правилно. Бях там, видях какъв е проблема, че те са наблъскани тия павилиони, има някаква пътека, те вместо да са оттатък пътеката към хотелите, те са от към страната на пътеката, където е плаж. И деца вика, няма място за плажуващото. Лакомия души се, какво ви кажа. Тук наистина Министерството може да направи нещо, смисъл такъв, че като се издават на разрешение за такива временни обекти, да им се посочва, че трябва да ги правят от другата страна на пътя. И те па ще реват, че са далеч от туристите. Сега, туристите трябва да имат и плаж да плажуват. Нали? Трябва да се отчитат интересите на туристите. Не могат да се отчитат само интересите на собствениците на тия заведения. Пазалят ни работи така. Пазалят работи по друг начин. За да си остави клиента палити, трябва да му се отчитат интересите. Вижте как хубаво приказвам без ръ, само сла. Така, прав сте, уважаеми зрители. Значи, този проблем е забелязан и сега ще има някакви действия. Може би тая година няма са много, но по-нататък ще се засилят. Това е следващия въпрос се подобри. Положението в туризма трябва. Ето пак се. Трябва. Какво трябва? Да се предприемат мерки за връщане на руските туристи. Тук се разбрахме. Добре. Ще се предприемат мерки за връщане на руски, с улесняване на визите за тях. Добре, и тук ще се направи нещо. Само, че имайте тук следното нещо на ум. Тук има няколко неща, които човека каза, че трябва да се направят. Сега визите за туристи, но знаете, че не ги издава Министерството на туризма. Не ги издава Външно министерство. Значи тук с Външно министерство трябва да се поработи. Вече се работи по въпроса с визите за туристи. Ма те там са и визите за сезонни работници. Сега тук ми разправят, ама улеснява и визите за руските туристи, а пък за сезонните работници, както виждате, тънка работа е тая, нали тъй? Ние, туризма е много лесно било. Да. Туризма е най-трудното министерство, защото е свързано с всички други министерства. Така. Втори въпрос. Да не се внасят наемници в сферата на туризма. Значи, визи за руснаците, а за наемниците не. Така. Да се търсят начини за ограничаване на печалбите в тая сфера. Да, господин началник, слушам. Да се търсят начини. Значи, не съм ви казал. Моята професионално там в института, ама всеки ден го слушат. Това идват сега. Това трябва да се направи. Онова трябва да се направи. Третото трябва да се направи. Четвъртото трябва. Аз му казвам, направи го бе! И то бяга. Чака аз да го направя, па то да ползва благата. Да се търсят начини. Добре, ще се търсят начини за ограничаване на печалбите в тази. Какви начини? Айде, уважаеми, дай сега какви начини да търсим. Да ограничаваме печалбите в тази сфера. Като 37 години и вие сте седял и сте наблюдал как неолиберализма разсипва държавните структури и унищожава тия начини за ограничаване на печалбите. И пак да кажа това с Димков. 37 години сте се довели до това състояние, сега искате да се оправяте бързо. Няма стане бързо. Ще стане, но няма стане бързо. Четвърто, да се завишат изискванията при лицензиране на обектите в областта на туризма. Тук какво да кажа? Какви изисквания, например, допълнителни да се сложат повече от тези, които ги има? Дайте сега, дайте ми акъл. Аз ходих вече там, проверих какви са изисквания. Те не са малко. Но вероятно вие смятате, че трябва още да има. Добре, кажете какви допълнителни изисквания трябва да има към лицензирането. Аз знаете, записам си ги там в една тетрадка, т.е. не тетрадка, т.е. твърди корици на книжка. Напълних една вече и сега пълня втората. Накрая всички проблеми в областта на туризма ще ми станат ясни и ще трябва човек да се запита откъде да почнем, защото като гледате, пред вас си един огромни авгиеви опори и се чуете какво ги правите. На всичко отгоре, скъпи дами, запушете си ушите, те едно, че оборите ги има и гледате там, с сере, то продължава с сере в тях и ви трябва да ги чистите.
Аз за това казвам, дайте да почнем от там, да спрем срането. Да разкараме неолибералите. И това по-лесно ще чисти. Иначе ние изфърлиме две кофи с Л точка, А точка и кратко точка и т.н. Те насерат 50. Не можеш им насмогнеш. Така, добре. Следващия въпрос. Българският туризъм страда основно от мутризъм. Казва така. Едно, че пострадаха отделни природни местности от тия безразборни строежи, ами по-тежката форма на мутризъм е при обектите за културен туризъм. Тук съм съгласен, защото... Ама, вижте сега. Кой дава тия разрешения за строеж? Съответно община, нали така? Министерството на туризма ли дава разрешенията за строеж? Не. Тъй, че така, съгласен съм. Те страдат, ама там трябва да се бъркне на други места, при други министерства и при други така. Пък аз все още нямам силата да го направя. И яко ще събди да я нямам тая сила, уважаеми зрители, защото, нали знаеш, аз си записам в тетрадката и не дай си Боже да получа силата, ще почна да я прилагам. Така, не може обекти на хиляди години да тънат буренаци, да бъдат оставени на природата или по-зле на вандали, да бъдат унищожени. Не може. Нали? Трябва да се оправят. Тук пак идва въпроса, ма кой да ги оправи? Кой? Трябва, добре, трябва. Кой? Всякакви чужди лобита, които плащат пари да се саботира български културен туризъм, трябва да бъдат изхвърлени по най-грубия начин от кръговите за влияние. Съгласен съм. Тук съм напълно съгласен, че трябва да бъдат изхвърлени. Културният туризъм трябва да се развива у нас, а не алкохолно-хазартният туризъм и проституцията по морето. Това го има по цял свят. Добре, нека го има и при нас, ама и да развиваме и културния туризъм, защото ние сме го... Да, така е, трябва да се развива. Ще се предприемат някакви стъпки, не някакви, а доста стъпки в тая посока, с течение на времето. И още за следващия сезон ще гледаме да е по-добро състоянието, отколкото да е тая година. Следващ въпрос. Професор Витанов, Балчик има синя зона, която е много неприятно и неудобно за туризма и за местните жители. Добре. Ще се поинтересувам какво, нали знаете кой налага сините зони? Това са съответните общини, събрали с юнаците там в Балчик и са решили, че ще печелят пари от тия хора, които отиват коли с там и ще паркират и са въвели синя зона, като да знам колко са мислили за това дали ще им се увеличат или намалят приходите за туризъм. Ето ви казвате, че е неудобно и приходите от туризъм вероятно ще се намалят. Добре, ще им кажа на тези от Балчик. Само, че нали, те са тези, които трябва да решат, поне да я видоизменят така синята зона, че да има места там в града, където да може да се паркира синята. Що има синя, трябва има ли зелена? И да има изобщо зони и паркинги, които да са безплатни все пак за туристи. Не това искате. Добре, ще им кажа. А те какво ще направят вече? Друг въпрос. Виж, ако бяхме една малко по-друга държава, да отиде Витанов с камшика и да им каже така, с дубинушката, сигурно щяха го послушат повече, ама сега те са си, нали, либерално независими. Какво ще направят? Ще видим. Следващ въпрос. В България обслужването в сферата на туризма е под всякаква критика. Каквото и да се изгради, като нямат култура и професионализъм, обслужващия персонал и язък за старанието. Така съгласен съм. Има вече хубави хотели, хубави бази. Въпросът е, че трябва да ги напълните с обслужващ персонал, а на много места обслужващия персонал не е на ниво. Както забеляза един зрител, мисля, че вчера или днеска, искат много пари, пък нищо не работят. И това менталитет трябва да се промени. Съгласен съм. В България туристическия сезон е време за по-високи заплати и да се прави, че ще работи. Ето, вижте, той човека продължава точно, което ви казах. Всичко това се дължи на организиран процес за подготовка на кадрите. Те са без обучение, без знание, без мотивация, защото не знаят и не разбират значимостта на труда си за тях, за самите, за обекта и за България. Така е. Значи трябва да се и сега тичам по разни задачки, но ще видя малко по-нататък, записал съм си го,
какви, тъй да го кажем, учебни заведения подготвят кадри за туризма, има ли колежи, какви са тия колежи, къде са, какви кадри, какви са програмите и т.н. То трябва да се погледне. Но, нали, аз от гледна точка на туризма ще го погледна, но нали, знаете, че всякаквито учебни заведения са към едно друго министерство и то трябва да се свърши доста голяма част от работата. Сега, ако оттам не подемат, аз каквото и да направя, ще си остане нищо ненаправено до момента, в който не получа достатъчно власт. А такава няма да получа. Нали ви казах, много хора бдят да не би да имам достатъчно власт, защото, как се сещате, знам какво да направя. Защо знам? Защото си комуникирам с вас и ви ми казвате, бе, професори, тук и тук продължавате да аз си записвам. Пък да видим. Господ може да е решили нещо друго. Изведнъж тия тетрадки да се отворят и да почне да се работи по тях по същество и в големи количества. Така. Другото болно място са пътищата и инфраструктурата ни, за които няма влизам по сега. Съгласен съм, пътищата са под критика. Транспортните връзки в страната извън нея. Да, и те са зле. Липса на цялостни държавни програми за развитие и рекламиране на туризма в България. Сега, тук има нещо и ще се появи, ето сега, удобен момент е тая Евровизия, за нея ще бъде направена една такава програма, па дано след нея пък да се появи традиция да има такива държавни програми. Нали? То трябва да се почне от някъде. Хубаво ще почне. Така. Вземете пример Социалистическа България, как беше организирала археологическите си обекти с транспортни връзки и туристически пакети. Чисто и подредено беше всичко беше, само че се той дойдоха неолибералите, осраха всичко, направиха Авгиев отбор и ти отиваш с кофата да им чистиш L.A. и кратко N.T.A. А те продължават да S.E.R.A.T. И ти изчистиш две кофи, те напълнят 50. Значи, тая работа, напълно съм съгласен, тая работа трябва да спре. Иначе нищо няма стане. Така. Следващ въпрос. Господин професор, вече експерт по... сега какво да направя? Там съм аз, ако сте ме питали някога при 10 години, бе, професор, ти ще станеш експерт по здравеопазване, че и по туризъм, ще ви кажа, ама виждате живота какъв е, пращаме, защото насякъде има математика и статистика и се търсят хора, които могат практически да извадят нещо от тия математики и статистики и да подобрят положението в съответната сфера. Искам да ви питам за какъв туризъм говорим при тая пътна мрежа. За някакъв туризъм говорим, ама не е на туризъм, който да е... И на мен не ми харесва, ако трябва да сме честни. Пътни знаци, хранилки на КАТ стоят от десетки години и се увеличават. Няма ли се преразгледат, актуализират, за да се намали тормоза за шофьорите? Ма чакайте сега. Добре. Аз не съм съветник в Министерството на вътрешните работи. Дали? Туризъм. Сега. Сигурно имам колеги съветници във вътрешно министерство, може би да познавам някой от тях. Обещавам ви така тихичко, че обсъдя въпрос с тях, обаче нали, в край на краищата това министерство там си е контрол на автотранспорта е всъщност вътрешно министерство на вътрешните работи ли то? Или отделна агенция? Не знам, трябва. Вижте какъв въпрос, ще проверя. Нали, ако е към вътрешното министерство, ще поговоря, но знаете, на вълка врата му е дебел, защото сам си върши работата. Аз ще поговоря, ама като не ми е в обхвата, вероятно няма мога да направя много, докато не ми влезе в обхвата. А то няма ми влезе в обхвата, защото вече се разбрахме на Виталов, не трябва да му се дава власт, защото знае какво да направи. Така. Следващ въпрос. Туризъм. Космически цени неадекватни. 4 човека в нормално ресторанче оставихме месечна минимална пенсия. Порции, не порции, а на грамаж в менюто и колкото ги измерят, толкова плащаш. Гърция с тия пари щяхме да направим 2 сносни гюлея. Така, ето. И пак идваме до това, което си говорихме вчера и днеска, доста качеството на българския туристически продукт. Че човека каза е в Гърция. Нали? Той иска да каже, че в Гърция качеството на туристическия продукт изглежда по-добро. Сега дали ще направят 2 сносни голя с тия пари, да знам.
тъй като цените според мен там малко са по-големи. Но изглежда така, че техният продукт е по-добър от нашия и затова българина ходи там. Тая работа трябва да се промени. Тук вече има какво да се прави. Айде, няма ви казвам какво, защото гърците могат да слушат този канал. Така. Добре. Следващ въпрос. Съвети на ухо. Българина не възприема. Знам, бе, приятел, знам, че са им дебели главите на... Особено на тия, дето са мислят за умни, красиви, плющат шкембетата по паветата. На тях нищо не мога да му вкажа. Да се чук да го биеш, то няма. Затова подскажете на господин министъра, както и да се казва, да отида на почивка в Турция на Средиземноморието за 5 или 7 дни, 4 или 5 звезден хотел All Inclusive, след това подобен хотел на Българско Черноморие, да види посрещането, обслужването, готвенето, чистотата в ресторантите и изпращането, най-вече цените за това. Ето, тук, уважаем зрител, той ни каза, до сега сравнявахме, нали, туристическите продукти на Гърция и България, сега сравнение на Турция, той каза, че в Турция е по-добре. Ще е най-добрият съвет, няма да има нужда. И аз така, между много хубав съвет. Ще взема да го дам. Да отиде човека да види инкогнито, ако може, да прати някой да види как е там. Така. Предвидете пътуване до Турция със самолет, предлагам от повечето туристически агенции в България. Тъй, благодаря за вниманието, ако някой прочел това. Прочетах го, бе, уважаеми, прочетах го. Благодаря за съвета. Ще се възползвам. Така. 3. Следващия въпрос. Професоре, чували ли сте за историческия парк, защото министър явно не е включен в сметките на министерството? Чакайте сега. Този исторически парк, мисля, че го обсъждахме вече достатъчно време. 10 пъти съм ви казал, че проблемите на историческия парк, те не са с Министерството на туризма. Ако има някакви проблеми, свързани с Министерството на туризма, те произлизат от проблемите на този парк с други министерства. Значи, там трябва да се оправят проблемите. Други министерства. Историческия парк, той си функционираше като такъв исторически парк. Имаше всякаквите документи от Министерство на туризма, докато не се появиха сега разни други работи. Няма да ги описвам тук, нали, явно в канала, но има проблеми с други министерства, бе. Министерство на туризма му е последния проблем. Оправете си проблемите, да се оправят проблемите с другите министерства, няма да има проблем от Министерство на туризма. Това е сега. Министерство на туризма има интерес в България да функционират туристически обекти, да се развива туризма в България. Историческия парк, нали, там е направено, неща са направени, може да ходят хора на посещение. Добре, нека да ходят. Ма да си оправят проблемите с другите министерства. Това е моето мнение. И съм го казвал неведнъж. Сега, аз не знам, мога да сте някакъв трол там, непрекъснато да ме питате, ама 10 пъти отговорих вече. Мисля, че съм пределно ясен. Така. Следващия въпрос. Скоро проверих от Ямбол до Пловдив няма автобуси, посъветваха ме да сляза на магистралата и някой да идва да ме взима. Представям си другите градове какво е положението. Не е чак такова положението в някои други градове. Но това е интересно. От Ямбол до Пловдив няма автобуси. Т.е. какво искате да кажете, че ако тръгне автобус до Пловдив, той ходи до Бургас ли? По магистралата и ви на отбивката за Ямбол трябва да слезете и да дойде някой с автомобил от Ямбол да ви прибере, което доста странна работа. Както и сега. Ямбол не е най-малкият град в България. Автобуса не се отбива, като тръгне от Пловдив за морето. Исках да кажа, че той не се отбива в Ямбол. Не знаех. Само, че добре, хубаво. Ще кажа където трябва, но пак да ви кажа сега, не съм в Министерство на транспорта. Ако бях там съветник, още в понеделник щях да занимая съответния министър. Аз съм в едно друго министерство. Хубаво. Ще видя какво мога да кажа там, но той е на такова ниво. Витанов каза, те сигурно ще го чуят, че му се усмихнат, ама какво ще направят? Не ясно. Друго е, нали, Витанов да отиде с камшика и да им каже: мили момчета, вече не сме в неолиберална обстановка. Това хем ще го чуят, хем ще нещо ще направят, само че системата у нас не е такава. Все още. Така. Така. Следващия въпрос, професор. Аз предполагам, че от моя опит, който имам от преди години,
Едва ли ще ви напише нещо, което да не знаете, но да изреди няколко неща. Защото казахте, че си записвате в тефтерче да не изпусне. Да, записвам си, аз няколко пъти го казах. Всичко тук се записва. Даже в момента, уважаеми зрители, от вашия въпрос го чета от тефтерчето. Ето, не е тефтерче като така, но и в тефтерче пише тук в компютъра са сами нещата. Може да се че ще ги изпечата и ще ги обсъди с кого трябва. Е така на много високо равнище, що се отнася до туризма. Както каза един човек по-нагоре, без етикет и реклама няма сране. Добре, скъпи дами, тук този човек ме изненада, прочета го без да ви накарам, ами така го е написал. Без транспорт няма стане, без кадри обучение няма стане, така, без култура на обслужване няма стане. Така ето въпрос на инфраструктура и менталитет и двете неща ги няма у нас. Аз като българин в Слънчев бряг трудно намирам кое да ме опъти от един хотел към друг. Това е интересно. Без тая подробност няма ли полиция там? Без тая подробност няма стане. Чакат се изпълнят тия неща, идват съветите за туризъм. Добре, хубаво, ясно, казвате ми нещо, обаче чудеса. Айде, кажете сега как Министерството на труда на туризма да ви помогне. Опътването от хотел на хотел. Това е работа на полицията там. Трябва да има карти. Всеки уважава себе си курорт. Има карти, които казват, вие сте тук. А хотел еди къде си. Нали? Вървете по тая улица, 200 метра завите наляво и така. Не съм ходил скоро в Слънчев бряг. Не знам какво е. Ще отида, ще видя, но вярвам ви, защото така ги строят там, че едва ли някой помисля за тия работи. А трябва. Така, следващ въпрос. Кога ще се промени отношението към почиващите грубо и алчно? Значи, тук става въпрос за промяна на менталитет. Да ви кажа, уважаеми, кога? Защо отношението е такова? Защото, що са груби и алчни? Гледат да ви приберат парите, нали така? Максимално пари, пък никакви услуги да не... За 0 услуги да приберат безкрайно количество пари. Това е то либерализма. Кога се промени, когато изритаме либерализма и на негово място дойде така малко повече ред. Ordnung muss sein, казват германците. Тогава ще се промени. Следващ въпрос. Част от силните страни в туризма в България са вкусна храна, произведена в България, прекрасна природа, има какво да се види през всички сезони, чудесен фолклор, интересни програми, свързани с нашите танци и обещания. Благодаря, уважаеми зрители, за тези неща. Както знаете, аз съм си ги записал вече и ще гледаме да наблягаме. Нали? Като попита министъра, на какво да наблегнем, Влади Витанов тефтера чака и сега тук. Аз съм си записал и ще каже вкусна храна, произведена в България. Господин министър, трябва подкрепяме родното производство. Прекрасна природа, трябва да си пазим природата. Да имаме туристически пътеки, така пътища за посещение на туристите, нататък. Фолклорни програми и фестивали трябва да се правят въпреки че дали сега, като дарим до фолклора, тук идваме до едно друго министерство, което сега аз да ви кажа, не ми го хвалят много. Сега, така ще ви го кажа, защото като тръгна да прави нещо, опирам се до Министерство на културата. И чувам насреща, Витанов, ти лут ли си, тръгнал си нещо да прави с Министерство на културата. И аз седи и викам, що момчета и момичета, какво на Министерство на културата? И те почнат и обясняват ми за Министерство на културата и аз зяпам там, пия кафе, лимонада и гледам нищо да не казвам. Добре, но айде, що се отнася до Министерство на туризма, ще се опитаме да подпомогнем фолклора и другите. Особено сега покрай Евровизията ще се постараем българския фолклор да бъде също така достойно представен на чуждиците, които ще дойдат. Пък дано след това пък тая работа да не е еднократна, само покрай Евровизията, а да им хареса на другите хора и на Министерството на културата и да стане традиция. Така. И следващия въпрос, който е точно, сега този човек каза какви са, а другия, гледайте сега следващия, каза точно обратното. България храната е безобразна, лошо качество, лошо поднесена, нивото на обслужване е ниско. Не е като за хора, а за прасета. Човека не е доволен. Така.
Традиционните български естияни липсват, ако ги има, нищо общо с това, което беше в соца. Което беше в соца. Виждате ли? Значи в соца имаше някакво качество, имаше стандарт. Това е въпроса за стандарта, пък сега, какво ви поднасят там, купили домати, ама домати, деца вика, почти заминали, че по-ефтинички, правят ги на салата и ги едят. Не, никакъв стандарт, никой не го проверява. Да, проблема е ясен. Тук проблема е ясен. Аз с очите си го видях, защото посетих вече някои заведения, слава богу, още не ме познават кой съм, какъв съм. Така, плажовете бетонирани в лошо състояние, много неохраняеми или с юноши спасители. Да, това са проблеми. Всичко скъпо, да, туристическия продукт стана скъп, особено след като въведахме еврото. Единственото, което ни остана, беше ония юнак с борсите и тържищата, дето вика цените не се повишават. Да, не се повишават. Чадъри, шезлонги, леглова база, Черно море, все по-бурно и замърсено след войната. Това е проблем, който няма как сами да го решим. Тая война трябва да спре. Къде Егейско е по-привлекателно и прясната риба там чудесно природата си още присъства, закъсали сме от всякъде тук. Така. Човека накрая ни казва, че туристическият продукт на Гърция като че ли е по-добър от нашия и тук трябва да се замислим. Има какво да се направи, сега няма да го обсъждам с вас, като казвам, че гърците слушат. Но има какво да се направи тук. Така, следващ въпрос. До 25 години и повече работя в тази сфера и нещата от година на година стават все по-зле и по-зле. Съгласен с нас, наблюдавам от доста години, прав сте. Разминаването на цената на услугата и качеството се увеличава постоянно. И тук сте прав. Няма подготвени кадри, не се работи в тая посока, предлагането за плащане не може да стимулира и малкото налични такива. Какво да кажа, и тук сте прав, трябва да, аз си мисля да видя какво става с тия училища за обучаване на кадри за туризма, има ли колежи, къде са, какви са програмите. Но пак ви казах, тая работа трябва да се прави съвместно с Министерството на образованието и наука, защото тия училища, всякаквите те, вероятно са към него. Не знам, ще видя. All-inclusive системата докара все по-ниско бюджетни гости, от което страдат паралелните бизнеси. Това е интересно. Читат все по-бедни туристи, които не си остават парите в паралелните бизнеси. Единствените гости, които все още донасят приход, освен легновата база, са румънците, които предпочитат да прескачат до България през уикенда. Ресторантите по големите курорти умряха, скоро ще ги последват и атракционите, за съжаление. За летните курорти говоря. Добре. Сега да ви издам една тайна, причитай, Ще походя по морето да видя какво е положението, но силно се съмнявам, че сте прав. Прав сте. Изглежда така. Ма нека да видя с очите си какво е положението там. Вероятно е така. Наистина са умрели. Ще отида по големи курорти да видя как са ресторантите там. И атракционите какви са. Така. Следващ въпрос. И аз мисля, че прекомерният внос на работна ръка от чуждина не е добро решение в туризма. Също властващото олигархи в тази област се вихри без контрол, разпродава се безогледно, стопанисва се лошо, алчността е връха на айсберга. Съгласен съм, уважаеми приятелю. И 10 пъти тук, да го кажа 11 път, неолиберизмът трябва да бъде изрител от областта на туризма, да почне да се оправят нещата. И тия неолиберали трябва да спрат да са .Р.Т. в авгиевите обори, защото човек тръгне да ги чисти, изчисти две кофи, те О.С.Е.Р.Т. 50 кофи и то са трупа. Нали? Ти мъчиш да чистиш, те трупат там. Драги няма. Добрите страни са все пак природните дадености, като планини, море. Значи имаме природни дадености, имаме база за развитие. Така е, да. Иначе много ясно, че това ще си остане печелив сектор в България. Туризма и селското стопанство достатъчен двигател при кадровно управление движа страната напред. Така е. Зато и аз се съгласих да отида в сферата на туризма, защото това е нещо, което като се поправи, може да подпомогне движението на страната. И тук, където се вика усилията, с най-малко усилия, така, ако се приложат правилно, могат да се оправят нещата. Ето, примерно, къмпингите не са добре развита мрежа в България, концентрира се край Черноморието. Трябва да се развият, да. Това може много да се прави с добра и разумна регулация. Вълшебната думичка. Регулация.
Следващ въпрос. Например, като споменахте за железниците да станат модерни, бързи, чисти и сигурни. Чакайте да видим колко... Какво стана? 40 минути вече направихме. Айде още един-два въпроса. Понякога на влаковете се качват бандити и буйствата в влака и няма полиция. Това е хубаво. Дали ще обърна внимание на колегите от Министерството на вътрешните работи, но те вероятно го знаят това. Другото в туризма е добра храна, добро обслужване, което прави в Турция, например, ето пак Турция, туристически продукт в Турция е хубав, го хвалят. Хвалят го зрителите. Цените на услугата, храната и спането трябва да стане по-ниска, храната може да е по-ефтина, че стимулира на местното производство. Стимулира на местното производство. А какво правят българските неолибераля? Гледат да убият българския производител, че да има високи печалби на веригите, които нали, си слагат надценки 100%. Тая работа трябва да се спре. Аз ви казвам. За да се спре, неолибералята трябва да бъдат изхвърлени от тия сфери. И от туризма включително. Не съм запознат, но нали, на хотелери, ресторантьори им намалиха или махнаха ДДС-то, така беше, да. А цените не паднаха, да. Така е. Така е. Направиха си оглушки, не свалиха цените. И така. Така че там трябва да има проверка за свръхпечалба. Трябва, да, но кой да го направи след това? Мисля, че има агенции към Министерството на финансите, които трябва да правят. Проверка са за и Министерството на икономиката. Министерството на туризма, каквото можеше да направи в сферите, за които отговаря. Какво ми хареса? Следващия въпрос. Какво ми хареса българския туризъм? Оказва се, че от скромния ми опит, малките частни къщи за гости са доста по-добри като отношение, начин на предлагане и ползване на техните услуги. Някакси успяват да те накарат да се почувстваш като гост. Това не се отнася за всичко, но за повечето. Да, така е. Значи от пътуванията ми до сега и от разговорите ми с хората, ме се формира впечатлението, че като че когато имаме някакъв обект, който се стопонисва от някакво семейство, в смисъл, че семейството развива туристически дейност, така го наречем семейен туризъм, нека си по-добре вървят нещата, отколкото някой, който си купил 10 ресторанта, назначил там управители да ги управляват и много не се интересува. Гледа, нали, само печалата каква е. Не се интересува какво правят. Докато той, дето е собственик и работи цялото му семейство там, той си знае всичко, гледа човека да е. Те са обикновено и дребни такива, как да кажем, туристически собственици на туристически обекти, гледа всичко да му е добре, защото нали, от това зависи оцеляването му и печалбата му. Да. И аз имам такова впечатление. И според мен такива семейни, как да кажем, туристически обекти, те би трябвало да бъдат подкрепени. Поне така съм се, ето, виждате, това ми е записано тук в тефтера. Ще го докладвам където трябва, пък да дойде подходящ момент, ще почнат да се правят неща. И аз смятам така, че тук има много хляб в тия семейни туристически обекти и те трябва да бъдат подпомогнати по някакъв начин, като бъдат изритани либералята, които ще ви говорят, че по този начин нали, било държавна помощ и нали, конкуренцията се нарушава, аз си гледат работата. Така, добре. Ами, има още 15 на въпроса, които съм записал по отношение на туризма. Айде, утре ще направим още едно предаване, а пък вие кажете сега, интересно ли ви е да продължавам така, защото много въпроси има в областта на туризма се задали, много има да обсъждаме. Аз мисля, че е полезно така седем да ги обсъдим и ви казваме, това се смятам за добро. Нали, това може да се направи, това не може да се направи, това е, нали, може да се направи от Министерството на туризма, това е към друго. За да е ясно и на вас, и на мене, нали, на вас да ви е ясно какво може да се направи, какво не може да се направи. А пък и на мене ми се изясняват нещата, като слушам вашите съвети и вече като ходя насам натам, седя по ресторанти и хотели, погледна нещо и си спомня, тук един човек ми беше написал, че е точно така, а той ми беше написал и друго нещо, я да проверя това и това и това. И на мен ми е много полезно, затова ви благодаря. Така, ами сега какво да ви кажа? Да сте живи и здрави и да печелите добре. Поздрава! Ако не печелите добре, да печелите добре. Ако печелите добре, да печелите още по-добре. Бъдете живи и здрави и до утре. Чао!